Здравейте отново с рубриката за либертарианството или идеята за ограничена държавна власт. В предишните издания на предаването се опитахме да дадем онази естествена концепция за ролята на държавата в нашия живот, с която някога през вековете е била създадена същата тази държава. Показахме, че нейната роля е да защитава нашата свобода, нашият живот и нашата собственост чрез съда, полицията и армията. Миналия понеделник се опитахме съвсем накратко да отговорим на въпроса защо някои страни са бедни, а други богати, или защо социалистическите страни са бедни, а тези, които са имали свободен пазар, до ден днешен се радват на просперитет. Показахме как социалната държава се намесва в икономиката, като взима от едни, за да дава на други, смазвайки по този начин своите производителни граждани с непосилни данъци в името на така наречените безплатни държавни услуги, които нито са безплатни, нито служат на привидната си цел. По статистика в България над половината от фирмите се ръководят от един човек. Това са предимно малки семейни бизнеси, в които често неофициално е въвлечен поне още един член от семейството. Всеки един от нас познава поне едно такова семейство. Те работят 7 дни в седмицата, от сутрин до късна вечер, в малкото семейно магазинче, нямат пари за почивка и не могат да си позволят да затворят дори за ден. Освен това не могат да отворят нови работни места. В края на краищата, след като са изплатили всички месечни разноски за наем на помещение, ток, вода, други такси и данъци, в най-добрия случай печалбата ще им стигне да платят сметките от дома и да осигурят храна за семейството си. Те не просто не могат да разширят бизнеса си, те едва оцеляват. И дори да желаят да отворят нови работни места, хилядите бюрократични изисквания често се оказват непосилна пречка. И това е преднамерено. И така, каква е алтернативата? Какво би се случило, ако държавата не се намесва в икономиката, за да преразпределя и за да налага стотици правила за фирмите и производителните граждани? Пазарът няма нужда от държавна намеса и регулация. Свободният пазар се задвижва от няколко фактори. Първо, от факта, че човек е собственик на това, което произвежда, или на труда, който продава. Следващото нещо е личният интерес и желанието за печалба, в което няма нищо лошо или неморално. Всички ние произвеждаме дадена стока, предлагаме услуга или продаваме труда и уменията си, за да спечелим пари. Ние сме задвижени от личен интерес, но личният интерес подбужда хората да служат едни на други все по-добре в една по-голяма общност. Свободният пазар награждава усърдието, учтивостта и честността, защото всички ние предпочитаме да пазаруваме от тези, които имат добра репутация и са учтиви. И всички ние желаем да наемаме хора, които са почтени и усърдни в работата си. На свободния пазар никоя фирма не получава привилегии от държавата и всяка фирма трябва постоянно да задоволява потребителите и да търси техния интерес, за да остане на пазара. Никоя фирма не принуждава потребителите да купуват от нея, както е, например, случая с електроразпределителните компании, които имат монопол над пазара и потребителите не могат да изберат по-качествена и по-евтина услуга. Търгуването в свободния пазар е на абсолютно доброволен принцип. Всеки човек решава сам за себе си, чии продукти да купува на базата на своята лична преценка и ценностна система. А тъй като всички хора имат безброй различни предпочитания, на пазара има място за безброй различни продукти и фирми. Предприемачите се нуждаят от силна мотивация, за да бъдат предприемчиви, а тази мотивация е възможността за печалба. Всеки предприемач ще бъде мотивиран да предложи нови стоки и услуги на постоянно развиващия се пазар. Когато няма държавна намеса, държавни регулации и държавни монополи, се отваря място за нови фирми, което значи, че ще има конкуренция. Именно тя е третия фактор, който задвижва пазара. Конкуренцията между различните предприемачи и техните продукти е една от най-могъщите сили на свободния пазар. От нея отново печелят потребителите, защото производителите се стремят да предлагат все по-качествени услуги на все по-добра цена. Благодарение на конкуренцията, по-бедните хора могат да си позволят да си купят все по-голям асортимент продукти. В свободния пазар никой не забогатява за сметка на другите. Тук не става въпрос за това, кой да вземе по-голямото парче от пая, а за това всички заедно да създадат по-голям пай. Освен това, от размяната всички печелят. Предприемача разменя своя продукт за пари, защото цени парите повече от продукта си, а потребителя разменя парите си за конкретния продукт, защото цени продукта повече от парите си.
Пазарът няма нужда от държавна регулация. Свободният пазар сам регулира себе си. От една страна, производителите се стремят да предложат по-качествен или по-достъпен продукт от своите конкуренти. От това печелят пак потребителите. Ако даден продукт е търсен, но все пак скъп и оскъден, все повече предприемачи ще се стремят да го произведат. От това печелят потребителите, защото повишеното предлагане води до намаляване на цените. Така фирмите се съревновават в желанието си да задоволят нуждите и желанията на потребителя. Хората, които продават своя труд, своите услуги и своите умения, ще се стремят да стават все по-добри в работата си, за да получат най-добрите работни места или да привлекат най-много клиенти. От друга страна, компаниите ще се съревновават помежду си в привличането на най-добрите специалисти, като предлагат все по-добри условия за работа. Когато икономиката се развива, винаги ще има работа. Когато има работа, расте и покупателната способност. Когато покупателната способност расте, това на свой ред съживява икономиката. Това е един непрестанен процес, който се задвижва като огромна машина от зъбни колела. Когато се даде свобода на бизнеса и хората получават това, което са заработили, без да бъдат ограбвани от държавните институции, а когато икономиката стане силна и се отварят нови и нови работни места, безработицата ще намалее драстично, а оттам и бедността. За всеки ще има работа, на всеки му според възможностите. В едно общество работещия на нивата е точно толкова важен, колкото и директора на предприятието, защото и двамата живеят благодарение на другия. А когато икономиката е силна, винаги ще има благотворителност. Ще се съгласите с мен, че дори днес, когато повечето хора са на ръба на оцеляването, постоянно се организират благотворителни прояви и набиране на средства за хора в нужда. Векове наред семействата, църквата и частните благотворителни организации са се грижили за сирачето и за вдовицата, за бедните и за инвалидите. Защото това е тяхно задължение, а не на бездушната държавна машина. В Древния Рим, например, християните са прибирали подхвърлените деца и са ги отглеждали като свои. Частните благотворителни организации и църквите помагат на хората, които наистина се нуждаят от помощ, и то по начин, който би им помогнал да излязат от състоянието на бедност и на зависимост. Когато един човек инвестира собствените си финанси, за да помага на хората в нужда, той проучва внимателно на кого и за какво дава парите си, защото благотворителността е придружена с отговорност. В следващата рубрика ще видим какво може да направи свободният човек без така наречените безплатни държавни услуги. Ще поговорим за частното образование, частното пенсионно осигуряване и медицинските застраховки, както и за спестовността и инвестициите.